Боен самолет на българските военновъздушни сили падна в Черно море по време на учение. В ход е спасителна операция по издирването на пилота. Изтеглиха жребия за номерата на партиите и коалициите в интегралната бюлетина. Историческа визита на Джо Байден в Европа. Какво включва програмата на американския президент? Това са обедните новини по света у нас. Здравейте! Военен самолет МиГ-29 от българските ВВС е изгубил радиовръзка и е изчезнал от радарите в 0 часа и 45 минути по време на тактическо учение Шабла 2021. В ход е спасителна операция по издирването на пилота и машината. Учението е прекратено. С подробностите оттам сега включваме Петър Дойкински. Здравейте, да, военен самолет от състава на военно-въздушните сили МиГ-29 е паднал тази нощ в водите на Черно море край Шабла. За момента няма яснота каква е причината за този инцидент. Всички се надяват пилотът да е успял да катапултира и да бъде намерен в добро здраве. Както и ти, Румене, каза, в момента се провежда спасителна операция, в която участват няколко кораба от военно-морските сили. Разбира се, в спасителната операция участват и гранична полиция, въздушните сили, както и съвместното командване на специалните операции. Информацията, с която разполагаме до момента, е, че самолетът е от авиобаза Граф Игнатиево. Колегите на падналият пилот са шокирани, разбира се, от тази новина. Разбира се, служебният министър-председател Стефан Янев, както и служебният министър на отбраната Георги Панайотов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов пътуват към мястото на инцидента. Очаква се малко по-късно да има подробности за този инцидент. Насроченото за днес заседание на Министерски съвет е отложено за утре. Друга информация, с която успяхме да се доберем до тук, е, че към 10 часа в водите на Черно море е намерена спасителна жилетка, както и отломки от падналия самолет. Но повече подробности за този инцидент чуйте от служебният министър на отбраната Георги Панайотов. Фактите са, че в ранните часове на днешния ден самолет МиГ-29 от българските военновъздушни сили е изчезнал от радара, изгубил радиовръзка по време на изпълнение на тренировъчна задача над морската акватория на България. Един е бил пилота на самолета. Няма констатиран опит от страна на пилота да установи радиовръзка около времето на инцидента. И в момента тече разследване, събират се факти, търси се машината и тя има черна кутия, както и търговските самолети. Когато намерим всичко това, ще имаме повече информация и ще може да съобщим какви са евентуалните причини за трагедията. Инцидентът е станал по време на ученията Шабла 2021 при изпълнение на тренировъчна задача. Самолетът МиГ-29 е изгубил радиовръзка, след което е излязъл от радарите точно в 0 часа и 45 минути тази нощ, след което е станал и самият инцидент. Както вече казах, се провежда и спасителната операция. Тя е в ход и всички, разбира се, се надяват да бъде намерен пилотът, падналият пилот от военно-въздушните сили в добро здраве. Разследването ще се води под надзора на военната прокуратура. БНТ успя да се свърже и с бившият министър на отбраната Красимир Каракачанов, който призова този инцидент да не се политизира. Какво каза още той, чуйте. Ситуацията при подобни нощни стрелби е изключително сложна. Това може би е най-трудното упражнение, което изпълняват нашите пилоти. Става въпрос за опитен пилот, но не е изключено да има загуба на ориентация. Доколкото ми е известно, по машината не е имало технически неизправности. За мен е нормално и морално да се въздържим политически коментари и да търсим на кого да хвърлиме вината. Най-лесно е да кажеш, министър е виновен, командира на ВВС е виновен, командира на базата е виновен. Лесно е, но не е честно и не е справедливо. Държавни глава Румен Радев с първи коментар за инцидента с самолета на ВВС. Да чуем. Налични си средства са мобилизирани в операцията по търсене и спасяване. Но какво точно се е случило
ще имаме ясен отговор на този въпрос едва когато се издири бордовият регистратор на параметрите на полета или така наречената черна кутия. Най-важното в момента е съдбата на пилота. Познавам го като прекрасен човек и много добър професионалист. И очаквам в най-скоро време да имаме резултат от операцията по търсене и спасяване. Уважаеми господин Димитров, господин Манолов, уважаеми дами и господа, добре дошли. Това е, мога да кажа, по характер същата среща, която имахме точно преди една година. По същите въпроси. Чухте президента Румен Радев във връзка с инцидента в Черно море с бойния ни самолет. Само два часа след инцидента командирът на авиобаза граф Игнатиево заедно с инженерен аварийно-технически екип са отпътували за Шабла. Те се включват веднага в издирването на пилота и машината, която е изчезнала от радарите. Какво се случва в момента в авиобазата, ще разберем от Димитър Димитров. Здравейте от граф Игнатиево. Достъпа до поделението, където са базирани самолетите МиГ-29, в момента е силно ограничен. Това, което чуваме тук на контролно-пропускателния пункт, е звук от хеликоптери и самолети, които най-вероятно участват в акцията по издирване и спасяване край Шабла. Още през нощта командират на авиобазата бригаден генерал Николай Русев, заедно с инженерен аварийно-технически екип, са отпътували към мястото на учението. Важно е да кажем, че всеки един самолет МиГ-29 преди полет преминава през контрола на 5 различни групи авиационни специалисти, а пилота след полет се разписва задължително в един журнал за техническото състояние на машината. Все още няма потвърдена информация кой е пилота в кабината на падналия МиГ. Хората тук в авиобазата се молят за него. По непотвърдена все още информация, пилота на падналия в морето изтребител е с чин майор, изпълнявал е задача по отстрел на парашютни мишени. Самолета му е имал ресурс до 2030 година. Благодаря ти, Димитър Димитров, от авиобаза граф Игнатиево край Пловдив. Бившият министър на отбраната, професор Тодор Тагарев, който е инженер по военна авиотехника, коментира, че е важно да стане ясно дали преди да загуби радиовръзка, пилота е докладвал за технически проблем на борда. Тагарев коментира още, че изтребителите, които са на въоръжение в бойната ни авиация, са старо поколение и изпълнението на сложни задачи с тях е предизвикателство за пилотите. Сложна метеорологична обстановка, нощем над море, и ако има облаци и пилота е летял под облаците, това е изключително сложна обстановка. Изпълнявана с един доста стар от техническа и морална гледна точка самолет, който не разполага с модерни способности и не можем да изключим варианта пилота да е загубил ориентация. Случват се такива неща, за съжаление. Намерена е спасителната жилетка на самолета, това на пилота. Това може да се тълкува и като добър, но и като недобър знак. Да, така е. Доброто тълкуване е, че вероятно пилотът е успял да се катапултира, но лошия вариант е, че без жилетка много трудно той би оцелял вече в продължение на 10 часа. Това не е първият авиационен инцидент в българската армия. Последните два са от 2018 и 2017 година. През юни 2018 се разби военен вертолет Ми-17 в 24-та авиобаза Крумово. Вертолетът губи височина и пада от 30 метра. Двама пилоти загинаха. На 9 юни 2017 година вертолет Пантер падна в водите на Черно море по време на тактическо учение. Загина командирът на екипажа. МиГ-29 УБ се разбива между селата Царемир и Голям Чардак през 2012 година. Двамата пилоти успяват да катапултират. През май 2003 година изтребител МиГ-21 от авиобазата в граф Игнатиево се разбива в района на Панагюрище. Капитанът загива. Отново през 2003 вертолет Ми-17 от авиобаза Крумово се разбива край Разлог. Екипажът загива. През 1999 година МиГ-21 се разбива в района на село Драгомир, недалеч от Пловдив.
И сега към другото от деня. В Централната избирателна комисия беше изтеглен жребия за номерата на партиите и коалициите, под които ще бъдат поставени в интегралната бюлетина. Какви номера изтеглиха водещите политически сили, ще разберем сега от Вера Александрова. Добър ден. 19 партии и 9 коалиции ще участват в предстоящите извънредни парламентарни избори, а жребият подреди номерата им в интегралната бюлетина. Ще кажа номерата на някой от основните политически сили. ГЕРБ СДС изтегли номер 5. Има такъв народ 22. БСП за България номер 4. ДПС 7. Демократична България 23. Изправи се мутри вън 8. Българските патриоти ВМРО НФСБ Воля 16. Оказва се, че всички политически сили са доволни от номерата, които им се паднаха. Чуйте реакциите им. Номер 5, как звучи? Ами явно късмета е решил да припомни на нашите опоненти, че имаме 5 победи на парламентарни избори до момента. И да ги подсети, че най-вероятно ще имаме и 6. Това, което има значение, е, че сме изключително притеснени за организацията на изборите. В момента изборният кодекс на господин Станислав Трифонов, който беше прият от последното народно събрание, се превръща в една пародия. И виждаме как служебното правителство на Радев и Централната избирателна комисия на Радев мислят всякакви начини как да заобиколят собствения си изборен кодекс. 4 е числото на стабилността. Това е знак, че нашите послания за промяна, но съчетана с сигурност и стабилност за хората, грижа за всеки един от тях, се подкрепя и от числото, което получихме днес. Машинно гласуване ще има и с повече дисциплина от страна и на избирателите, и на секционните комисии ще имаме ни честни, прозрачни и демократични избори. Това е нашето желание и мисля, че е изпълнимо. Номер 23 е номер, който ще се явим с него. Демократична България има ясна кауза. Ние знаем кои сме, нашите избиратели знаят кои сме. Показали сме последователност, воля за това да отстоим до край каузите си. Чудесно число. По-важно от числото е доверието на избирателите, така че тяхната дума ще е последна, иначе това означава, че поне ще си удвоим резултат. Аз съм сигурна, че Централната избирателна комисия ще се справи и трябва да направят всичко възможно закона да бъде изпълнен такъв какъвто беше прият и смятам, че все още има време за това. Разбира се, трябва да бъде постигната и най-добрата цена на машините, но също така съм сигурна, че след като в изборния кодекс е записано машинно гласуване, то трябва да бъде осигурен. Българските патриоти сме 16-ти номер на тези избори. Надяваме се да имаме минимум 16 народни представители като парламентарна група в българския парламент, за да може да отстояваме наистина националните интереси на България и да не допускаме, както беше предходният кратък парламент, така наречените демократични партии и партии на протеста да предават националните интереси и да позволяват на Ердоган да управлява България. И накрая да кажа, че предизборната кампания за извънредните парламентарни избори започва от 11 юни. Благодаря ти, Вера Александрова. Остава отворен въпросът дали ще бъдат доставени още 1500 машини за обезпечаването на вота в чужбина, след като ЦИК и Сиела Норма не се споразумяха за цената. Изчисленията на фирмата доставчик са, че логистиката и доставката на машините струва 14 милиона лева и не могат да се справят за 6,5 милиона, каквото е предложението на ЦИК. Румяна Дечева от Обществения съвет към Централната избирателна комисия каза за БНТ, че не се съмнява, че Централната избирателна комисия ще се справи. Дори и някъде да няма машина, каза тя, това не е основание за касиране на изборите. Няма основание да се касират избори заради това, че не е имало машини. Това, че няма да има някъде машина или машината няма да може да бъде обслужвана от някакви членове на секционната комисия, която може в някакъв момент да не се справят, не е основание. В кодекса са предвидени бюлетини. Бюлетини ще има във всяка секция. Когато нещо се случи и при невъзможност за гласуване с машина, ще има бюлетини.
от Има такъв народ и Демократична България очакват действия от прокуратурата по списъка оповестен след санкциите на САЩ по закона Магницки. Според Станислав Балабанов от Има такъв народ, протестите пред Съдебната палата ще продължат, докато няма реакция от страна на държавното обвинение. Христо Иванов от Демократична България е на мнение, че главният прокурор Иван Гешев няма да направи нищо по темата и ще се борят за предсрочното прекратяване на мандата му. Мнението си те изразиха в сутрешния блок на БНТ. Този закон на първо място е подписан от американския президент Джо Байден. И този закон не е възоснова на медийни публикации. Този закон е възоснова на, според мен, на години разследване и проучване на въпросите личности. Различно е, защото тези личности вече носят, понасят щетите си, защото няма според мен световна компания в момента в света, която ще и пожелая да прави бизнес с тези хора. Тези хора видимо трябва да понесат и наказателната си отговорност, но за това към този момент е отговорна нашата мила прокуратура, която от доста време насам не можем да разберем какво точно върши. Казваме, че действията на Съединените американски щати по закона Магницки са приятелски акт към българското общество, но в тях се съдържа една много тежка констатация за способността на българските институции сами да си решават проблемите. Тоест проблема в фигурата Иван, човека Иван Гешев ли? Не, проблемът е системен. Проблемът е системен и аз... Като казвате, сменяме Иван Гешев, с кого го сменяме и какво ще промени това? Проблемът е, че българският главен прокурор е в състояние на пълна безотговорност. Това е конституционно положение. Тази пълна безотговорност той я използва, за да осигурява реално имунитет от наказателно преследване на фигури като Пеевски. В холовете на Съдебната палата в София са блокирани от протестиращи, които искат оставката на главния прокурор Иван Гешев. Организатора на събитието е гражданското сдружение Боец. С още подробности оттам включваме Тихомир Игнатов. Здравейте, входовете на Съдебната палата в София са частично блокирани от представители на БОЕЦ. Под прозорците на кабинета на обвинител номер 1 са разположени палатки, шатри, знамена и транспаранти. Протестът е под надслов Гешев вън. Протестиращите не пречат на работата на съда. Граждани и магистрати могат да влизат и излизат от сградата. Целта е да не се допуска единствено главния прокурор Иван Гешев. Протестиращите за пореден път настояват за неговата оставка. Според тях липсват ефективни разследвания срещу корупцията в България. Вижте още от изказването на лидера на БОЕЦ. Санкциите, наложени по закона Магницки, които освен персонално олигарсите, Пеевски, Бошков, политиците и държавните служители, които бяха посочени, ни казват нещо много важно. Казват, че България няма прокуратура. Защото ако имаше действаща прокуратура, нямаше да се стигне до тук и нямаше да има такова ниво на корупцията и подобни масови ендемични корупционни схеми. А това означава, че Цацаров и след него Гешев предадоха и продадоха прокуратурата на мафията, превръщайки я в шпицкоманда за защита на нейните интереси. Към този час не се е стигнало до среща между обвинител номер 1 и протестиращите. От прокуратурата заявиха, че днес Иван Гешев е в Габрово, където се провежда работна среща с прокурори, а иначе пред Съдебната палата в този час се събират и подписи с искане за неговата оставка. Благодаря ти, Тихомир Игнатов, от протеста пред Съдебната палата. Пенсионирането на професор Кантарджиев като директор на Националния център по заразни и паразитни болести предизвика възмущението на неговите колеги. Тази сутринте отново излязоха пред центъра, за да настояват професор Кантарджиев да бъде върнат на работа. Смятам, че това е една голяма грешка на министъра да предприеме толкова бързо такова радикално решение в ущърб на обществото, на институтът и на общественото здравеопазване като цяло. И нашата основна цел е да помоли Министерството да преразгледа това свое решение и да върне професора на неговия пост директор на Националния център. Служебният здравен министър коментира казуса с пенсионирания директор на Националния център по заразни и паразитни болести с думите: няма нищо изключително, извънредно или героично в това един служител на администрацията, когато навърши пенсионна възраст, да се пенсионира.
В изявление, разпространено от прес-центъра на Министерството, Кацаров поиска правосъдният министър да провери защо агенцията по вписванията отказала да впише новите ръководства на Александровска и болница Лозенец. Бордовете на двете болници бяха сменени в края на миналата седмица. Съвета на директорите на Лозенец беше освободен заради съмнения за незаконни трансплантации и източване на здравната каса, а на Александровска заради административни нарушения. Този отказ може най-много да забави събитията с няколко дни, да постави под риск персонала на болниците, лежащо болните и отговорността за това ще бъде както на бившите директори на лечебните заведения, така и на директорката на агенцията по вписването. Аз отправям призив към министъра на правосъдието да провери законосъобразността на действията на директорката на агенцията по вписванията и ако установи, както твърда, че тя е надскочила правомощията си и нарушила закона, да я освободи от заеманата длъжност. Българските патриоти, ВМРО, ВОЛЯ и НФСБ протестират пред централата на ДПС в София. Те осъдиха думите на лидера на движението Мустафа Карадая при посещението му в Турция. В него той казва, че Турция е тяхната родина, казва, че са останали в България след Османската империя и нарича тази земя нашата, като патриотите смятат, че това е България. Карадая е казал още, че се борят да защитят турската си идентичност. Според българските патриоти, ВМРО, ВОЛЯ и НФСБ е недопустимо партия, регистрирана и действаща на територията на България, да прави изказвания, които поставят националната ни идентичност и териториална цялост под съмнение. Виждате картина на живо от протеста. Европейският парламент гласува окончателно цифровия COVID-сертификат, който ще бъде прилаган от всички държави в Европейския съюз и ще улесни пътуванията през лятото. Документът ще се прилага от 1 юли за период от една година. Сертификатът ще бъде издаван безплатно от националните органи и ще бъде наличен в цифров или хартиен формат, съдържащ QR-код. Той ще удостоверява, че дадено лице е вакцинирано срещу COVID-19, разполага със скорошен отрицателен резултат от направен тест или се е възстановил от вируса. Обща рамка на Европейския съюз ще гарантира, че сертификатите са оперативно съвместими и могат да бъдат проверявани в целия Евросъюз. Сертификатът няма да бъде предварително условие за свободно движение и няма да се счита за документ за пътуване. Съединените щати облекчиха предупрежденията за пътувания за 61 държави, сред които и България. До сега, до тези страни не се препоръчваше да се пътува. От четвърта най-висока степен на предупреждение България вече е в списъка от трета степен. В него се препоръчва пътуванията да бъдат добре обмислени. До тези 61 държави могат да пътуват обаче напълно вакцинирани хора. Американският президент започна историческа визита. След няколко часа Джо Байден ще отпътува за Европа. Това е първото му посещение в чужбина, откакто е поел поста. Първата му спирка е Корнуол, Югозападна Англия, където ще участва в срещата на върха на G7. Първият лидер, с когото Байден ще разговаря, е британският премиер. В неделя, придружаван от съпругата си, американският президент ще бъде прият от кралица Елизабет II. След това Байден ще отпътува за Брюксел за лидерската среща на НАТО и за форума Европейски съюз Съединени американски щати. Европейската визита на американския президент ще завърши в Женева с срещата с руския президент. Няколко поръчкови убийства са били предотвратени в Швеция благодарение на следените съобщения в криптиращата система ANAM. При глобалната полицейска операция Троянски щит в скандинавската държава са били задържани над 100 души. До сега най-много арести са извършени в Австралия – 244. Човекът, който се е превърнал в неволен разпространител на криптиращото устройство, е австралиец от турски произход. Повече подробности около операцията от Биляна Бонева. Хакан Аик, краля на Фейсбук. Така известен в родината си човека, неволно помогнал на австралийските полицаи да пласират криптиращите устройства в престъпния свят. Роден е в Сидни, в семейство на турски мигранти. Наркотрафикант с пъстро криминално досие. Подземния свят е уважаван инфлуенсър. Полицаи под прикритие успели да го убедят в сигурността на приложението ANOM, а той успял да убеди стотици да си го купят. Бяхме в задните джобове на организираната престъпност. В реално време полицаите са следели стотици съобщения. Предотвратили са много престъпления, включително масова стрелба в кафене в Сидни. Обвинени са 224 души. Затворихме 6 нарколаборатории, предприехме действия по 21 заплахи за убийства, включително да спасим 5-членно семейство.
и взехме 104 огнестрелни оръжия и почти 45 милиона долара в брой. Вероятно, тези цифри ще се увеличат през следващите дни. Австралийските власти предупредиха, че след разкритията Хакан Аик вероятно ще се превърне в мишена и го призоваха да се предаде. От години той е издирван за наркотрафик. Твърди се, че краля на Фейсбук се укрива в Турция с променено име – Хакан Райс. Според австралийски медии, там той продължава да живее охолно. Женен е за Нидерландка и има две деца. Освен в Австралия, криптиращото устройство е било много популярно в подземния свят на Германия, Нидерландия, Испания и Сърбия. А у нас опасен уличен стълб в столичния квартал Белия на метри от детска градина. Момче е заснел видеоклип, на който се вижда волтова дъга. За щастие стълбът е обезопасен преди да се стигне до нелеп инцидент. На тази опасна гледка се натъква Румен Тодоров, когато се прибира към вкъщи в понеделник вечерта. Забелязах, че излизат искри от уличния стълб и реших да заснема, за да споделя и да предупредя хората в мрежата и подарох сигнал на 112. Опасният стълб е оправен вчера от аварийни екипи към столичната община. Според преподавателя по електротехника, инженер Йонко Раканов, искрите са вследствие на образувала се волтова дъга. Ако нямаше тази волтова дъга, просто там да има гола фаза, нали, е по-опасно, защото, примерно, когато вали дъжд и е мокро, някое дете, минавайки там и бъркайки, нали, няма да види тия искри да се изплаши, може да го хване ток. От столична община съобщиха, че ежедневно се правят обходи по райони и там, където липсват капаците по уличните стълбове, се подменят. Не липсват и куриозни случаи, установени от аварийните екипи. Човек, който беше свалил капака, вързал си електрожена вечерта и си заварява на улица. 0708-9096. Това е телефон, на който може да подавате всякакви сигнали, свързани с уличното осветление, било то за несветене, било то за вандалски прояви, които сте видели, или за подобни аварийни ситуации. А за да се намалят вандалските прояви по уличните стълбове, всяка от фирмите, поддържащи стълбовете, предстои да изготви проекти за по-сигурно заключване на капаците на уличните лампи. Силна буря се изви с нощината Враца. Продължителният проливен дъжд заляз до неузнаваемост подлези и булеварди в областния град. А най-силни са пораженията в квартал Бистрец, където има и много наводнени домове. Силният дъжд там премина в градушка. Хората недоволстват, защото тази ситуация се повтаря след всяка силна буря. С нощната буря и силния дъжд над Враца наводни различни части на града. За около час булеварди и подлези заприличаха на огромни реки. Заради пороя щехме да изгинем с нощ. Всичко ни влезна в двора. Всичката кали вода, те да виж. Страшна работа беше. Снимки в социалната мрежа показват и аварирал лек автомобил в един от подлезите. Наложи се пожарникари да изтеглят колата. В реки се превърнаха всички улици във Враца, а на места проливният дъжд премина в градушка. Квартал Бистрец са най-сериозните поражения. Цялата улица влезна от двора ми и стана един порой. Те до сега съм чегъртала целият двор. Вижте в какво живееме в 21 век, квартал на областен град. Всички улици са гробища, чисти гробища. Това е ужас от тази държава, не се издържа. Камелия Митева осъмна с наводнен дом. Целият първи етаж на къщата й е бил под вода. Да стане всичко отдалък. Направо ми се песа сърцето. Никой не го интересува. Копът и си заминават и пет пари не дават. На този етап все още няма отговор от местната управа за това какви действия ще бъдат предприети, за да не се наводняват улиците при всеки проливен дъжд и ще бъдат ли компенсирани хората. А сега се връщаме отново към Шабла, където е нашия репортер Петър Дойкински. От него очакваме да научим още подробности около инцидента с падналия боен самолет в Черно море. Здравейте! Още подробности вероятно ще има малко по-късно, когато трябва да бъде даден брифинг на военната прокуратура, която води разследването по този инцидент. Очаква се по-късно днес около 15 часа брифинг да дадат и служебният министър-председател Стефан Янев, както и служебният министър на отбраната Георги Панайотов, които пътуват към мястото на инцидента. Какви са подробностите до момента? Самолет МиГ-29 от състава на военно-въздушните сили е паднал тази нощ във водите на Черно море край Шабла,
време на тактическите учения Шабла 2021. За момента не е ясна каква е причината за този инцидент. Всички се надяват, разбира се, падналият пилот да е жив и да бъде намерен в добро здраве. В ход е и спасителна операция. В нея участват няколко кораба от състава на военноморските сили, гранична полиция и, разбира се, военновъздушните сили. Но за момента няма никаква информация каква е причината за този инцидент. Продължавайте да следите всичко по-интересно в новините на БНТ 1 и, разбира се, в нашия сайт newsbnt.bg. Благодаря ти, Петър Дойкински, пряко от Шабла. А до кога ще продължат проливните дъждове? У нас питаме сега Ева Кикерезова, която е в студиото. Здравей, Ева. Добър ден. Да, за съжаление се оправдават предупрежденията за градушки и локално интензивни и значителни по количество валежи. Освен във Враца, където паднаха почти 30 литра на квадратен метър, в Ловеч за кратко се изсипаха 24 литра на квадратен метър. Имаше и гръмотевична дейност. На картата се вижда разпределението по часове на падналите в страната мълнии през изминалото денонощие. Най-много са в зелено и в жълто, което съответства на часовете около обяд и в ранния следобед. А какво предстои? След минути в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Сега отново се връщаме към Шабла и Петър Дойкински да разберем какво се случва при него. Да, в момента ще започне брифинг на военната прокуратура. Предлагам да чуем подробностите по него. Следто се работи с техника да се съобразяваме с нея. Може ли да започне? Ами няма как да стигнат микрофон. Да, няма проблем. Да, кажете. Ето. Ама това микрофона, бити ви. Малко безумно. Ими, какво да направя? Е, то всичко от бити ви. Хайде сега, свали се шапката, да не би да се за друга. Попи! Здравейте, може ли да се представите? Полковник Христо Тинев съм, военно-окръжен прокурор на военно-окръжна прокуратура Сливен. Искам да ви уведомя във връзка с инцидента, за който всички знаете. Образувано е досъдебно производство в военно-окръжна прокуратура Сливен за издирване причините за авиокатастрофата. Престъплението по чл. 343, алинея 1 от наказателния кодекс. Към момента се извършват всички необходими следствени, процесуално-следствени действия. Сформирани са екипи, същевременно на место работят екип от военни прокурори, следователи, съвместно с органите на военна полиция на место, а в момента колегите от военно-окръжна прокуратура Пловдив извършват всички необходими процесуално-следствени действия в авиобаза Граф Игнатиево. Към момента, това мога да ви съобщя, по-късно ще получите подробности на пресконференция. Какви са основните версии, по които работите? Работи се по всички възможни версии. Към настоящия момент се разпитват свидетели, необходимата документация се преглежда. Всичко, което следва да бъде направено, ще бъде направено. Казах, до повече подробности ще получите на пресконференция малко по-късно след обяд. Само члена да уточним, какво гласи? Члена гласи за допуснато происшествие при управление на бойна техника, при която са причинени значителни имуществени вреди. А поне да ни кажете с каква информация разполагате до момента за инцидента, това, което може да се каже? Това, което знаете, по време на нощни учения е станал инцидента с МиГ-29 на авиобаза Граф Игнатиево. Всичко останало, казах, ще ви бъде подробно изнесено малко по-късно след обяд на пресконференция. На колко години е пилотът, който е управлявал самолета? Всички тези данни може да ги получите от преките им ръководители. И на пресконференцията обяснявам отново. Благодаря ви за вниманието. Издирвателната операция до къде е стигнала? Завърших. По-късно ще получите информация малко по-късно след обяд, казах. А завърши какво означава? Той завърши. Това имаше предвид. Видяхте на живо брифинга на военната прокуратура от Шабла, където се случи инцидент с нашия боен самолет, който падна във водите на Черно море. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Хубав следобед!